Здравейте, аз съм Роси Русева, отново сме заедно и тази сутрин. Усмихнала съм се, защото се надявам на едно много пъстро предаване с усмивки, с добро настроение, с музика, с кукли, защото темата е за вълшебният свят на театъра. Всъщност на театъра въобще, защото ще говорим и за драматичен, но и за куклен театър. Ще ми гостуват много герои. Надявам се, че ако имаме по-възрастни пенсионери, ще извикате децата. Въпреки че аз самата тук искрено се забавлявам с моите гости и независимо, че отдавна съм преминала тази възраст, понякога колегите казват, а може би който се занимава с театър, той се вдетинява. И винаги съм си задавала въпроса, дали примерно актьорите, които са в кукления театър, който предимно с детска публика работи, те май наистина си оставят едни големи деца. И даже съм виждала колежки достолепни, понапълнели вече, побелели. Вярно е, че те перфектно продължават да играят в театъра, особено когато са скрити зад паравана, но дори когато седнем на чаша чай, да не кажа на чаша вино, и като започнат да ми говорят така като героите на вече пухили, просто то си е втора природа. Но най-важното е, че са по-честни и откровени като своята публика, като децата. Не знам вие какво мислите. Това е темата. Вълшебния свят на театър, но всичко свързано с театър, с герои, с актьори, това е и подтема. Така че, ако имате мнения, съвети, въпроси, можете и вие да звъните. Непрекъснато са включени телефоните 0889-4803 или 0889-4805. Заповядайте или просто се наслаждавайте. Аплодирайте, ние няма да ви чуем, но може би ще усетим и вашата радост от предаването. Време е да си представя гостите. Те са... тук една тумба ми е дошла да гостува. Започвам от един много джазов палав тип. Ето как се е вперил в камерата. Защо не гледа в мен? Това е разговор. Човек, погледни тук. Той само флиртува с камерата. Здравей, Рози, здравей. Много ми е приятно. Аз така се загледах, но мога и да те гледам и странично. Гледам, да, периферно. Да покажем и другите гости. Тук са Мечопух, Жабок, Мъпет Шоу. И да кажа добър ден на колегите, на актьорите, най-напред на дамата, естествено, Роси. Росица Велинова, здравей, добре дошла. Здравей, Роси. Ние днеска сме тандем с тебе. Две Росите в студиото, чудесно. Хубавото е, че да кажа и на зрителите, ако кажат Роси, да уточняват Роси водещата или Роси гостенката, нали? Въпреки че ние сме блондинката и брюнетката, също може. Роси Велинова, куклена актриса, завършила Витис, така беше Витис, нали? Витис беше, да, сега е надфис. Да. Работила в Плевенския куклен театър, една достолепна майка, не гледайте, че толкова крехка и слабичка, 3 деца родила, но най-важното, свалила страхотния колега актьора. Казвам ти, добър ден, това е Ачо или Ангел Велинов. Добре дошъл. Но ти си драматичен актьор, актьорско майсторство, не куклено. Да. Също, сега кой кого свалил, пак ще се караме, пак ще спорим, но още във Витис сте се запознали, хареса ти една куклена актриса. Целият роман започна и приключи още във Витис. Там се оженихте? Там се оженихме, да. Много си бил хубав, значи излъгал се още рано като студентка. После заедно сте били в Плевен. Почти заедно. Аз започнах по разпределение във Видин и след това... Във Видин, а ти по разпределение къде? В Плевен. И как не ви изпратиха семейство, нали? Имаше закон, трябва не се съобразяваха тогава, но нещата се получиха много бързо. 1 година бях в Видин и после бяхме заедно в Плевен. Само да попитам... Аз в драматичния, тя в кукления. Какво игра в Видинския театър? Имаш ли спомени първи роли? Най-първата роля е Многострадална Геновева. Ти да не игра Геновева, защото... Или тогава актриса игра? Не, колегата ми игра Геновева. Да. И ти ревнуваше ли? Какво мислеше? Не. Ние бяхме безумно влюбени и сме още. Работим нон-стоп заедно, обаче това се получава и не може без търкане, без проблеми, но факт е, че имаме 3 деца и не само ги родихме, т.е. родихме, ги отгледахме заедно. Това е наистина доказателство, че Нехубавите роли в Плевен, имаш ли спомени така? Да, това са в Кукления театър. Да, в Кукления театър, в спектаклите на Емилия Маленова
Приказка за елфи играех елфата. Този спектакъл взе голямата награда Златния делфин. Ти си носител на Златния делфин в Не, аз целият с екип, целият екип театър е носител на този на Златен делфин. Отделно много любима роля, за която получих всъщност и награда на Съюза на артистите през 1999 година. Боже, възможно ли е толкова отдавна? 10 години какво? Да, получих тази награда за майсторство. Това беше за принцесата и свинаря. Приказката принцесата, играх принцесата. Това е един невероятен образ, един мой любим образ. Както и в Сливен, т.е. на фестивала Ян Бибиян, също награда за най-добра женска роля. Да, Силистра. Да. Така, всъщност на теб любимите ти роли ти, добре, е само 1 година във Видин, после Плевен, като актьор, колко години беше на сцената? 10 години. Имаш ли? Да, и още. Роси, и ти помага и нещо, което много си го харесала. Ти като чувство, като спомен, кое ти беше най-приятно? Аз играя главно отрицателни роли, остро характерни. Да. И се кефех на това. И как няма? Той е много добър филмов актьор и всъщност, когато се запознахме, той трябваше да играе една страхотна роля в "Кръвта е по-гъста от водата", един телевизионен филм. Ролята на... Майор Барбие. Майор Барбие. Това беше страхотно. Гледай какъв глас извади майорски стрини тук веднага. Немски есесовец. Да. Аз мислих, че Абвера тук който беше още жив тогава, когато той играеше. Да. И всъщност... Още го търсеха, да. И всъщност това е една от ролите, които страшно много ми хареса. И които той направи невероятно. И запознахме се, професор Филип Филипов, Бог да го прости, е виновен за нашето запознанство, защото той преподаваше в нашия клас актьорско майсторство и ни покани като един много добър клас да играем като миманс в Народния театър. Те също бяха миманс в Народния театър. Да не е било с Любо Кабакчев? Да, почивка в Аркоирис. Да, точно. Точно, и там се запознахме като ученичка от Пловдив с автобус отидохме и гледахме този спектакъл. Аз съм ви гледала на сцената си. Да. Между другото, може би зрителите не знаят, но фактически ние бяхме така един клас кукловоди и да речем 3 класа актьорско майсторство или 2 или 4. Но се събирахме заедно, когато имахме теория, история на литература, на театър и заедно си бяхме... контактувахме си, но вие много репетирахте, Роси. Да. Ачо, и по това време ли беше? Да, актьорите, къде бяхме? Независимо и нашето натоварване, защото куклите учите и актьорско майсторство, и куклено. Да. Даже друга пластика, други танци. Да, непрекъснато висяхме на тези шкафчета до 14-та аудитория, репетирайки от сутрин до вечер, подготвяйки реквизита, през нощта репетирайки с колегите и сутринта отново увисваме на тези шкафчета. Добре, ама в един момент той е станал директор на кукления театър в Плевен. Той е станал твой директор. Да. Да. Колко години беше директор? 10. И как се разбирахте? Това хубаво ли беше или лошо? Според мен от една страна много е хубаво да си жена на директора на театъра и да си актриса. И много коварно. И много коварно, да. Всъщност да, защото ти си много талантлив, да речем, или талантлива, получаваш роля и веднага отстрани се казва, ако не актьорите, които знаят колко си талантлива, отстрани все ще се намери някой да каже, да, той е директор и тя жена му все главни роли играе. Имаше ли го това? Абсолютно. Да, имаше такъв момент, но мен веднъж ме срещна един невероятен актьор, Димо Джиков, със съжаление той почина, и ми каза, Роси, ти защо не опиташ да направиш сама театър, да направиш частен театър? И аз си казах, как може аз частен театър, нали? Това е невъзможно. 3 деца, нали, непрекъснато около мен. И трябва и пари за 3 деца да се хранят. И каза, не, ти можеш да го направиш. Аз гледам какво правиш ти и съм сигурен, че ти можеш да го направиш. И той ти даде идеята. Той всъщност ми даде идеята и аз се замислих много върху това, което той ми каза. И това явно е подсъзнателно е стояло при мен. От коя година е частният театър? От 90... Театър приказка, нали правилно? Театър на приказката. На приказката. Така? Всъщност театъра започна частно да работи 95-та година. От 95-та година до сега. Добре, момент. Ти напусна театъра, каза довиждане,
Да, на него договора му свърши. Всъщност прекратиха. Той свърши договора му като директор на театъра. За колко се години. Да, няма право на Нямаше обявен конкурс и след което и той аз напуснах театъра също и казах, почваме. И какво почваме? Да работим частно и така. Някакси сега върнато назад, искам да ти кажа, че ми звучи страшно... Авантюристично. Абсолютно. Абсолютно авантюристично. Как си даваш сметка? От една страна тя, да речем, си знае какво може като актриса, познава роли, пиеси, може да постави и казва, няма проблеми. От друга страна казваш, след като е бил директор на театър, той финансово, репертуарно, организационно би могъл да се справи. Логично ли е това, което казвам? Да. Примерно и след това, започвайки работа, точно така. Той заедно мислехме върху нещата много. А той играеше ли с кукли също? В началото не, но по-късно вече включих и трите деца в спектаклите. И в спектакъла Балканска магия участва цялото ни семейство. 5 човека на сцената. 5 човека на сцената. Само още един въпрос. Ачо, и все пак аз не мога да си представя, тези кукли се водят доста сложно. Как се чувстваш? Аз не водя кукли, Роси. Изобщо? В другия спектакъл той е на ултравиолет и е много специфичен, където куклите са импровизирани и всички го можем. През годините нещо не водиш или не опитваш или не ти ли беше любопитно или тя не дава? Тя не дава. Тя е солистка. Нали? Да. Белавица. Искам малко снимки да покажем на зрителите и вие да ги коментирате, защото от 95-та до сега това е... няма още 20 години. 17 години. Още малко 17 години ще станат. Да, това е. Значи вървите към 20 годишен юбилей, но нека да видим снимките, а вие ще коментирате спектакли, герои. Това е залата в Порто Сент-Елпидо в Италия. Там сте играли? Там играхме, да, където това е голямата сцена. Това е най-невероятният спектакъл, който направихме петимата, под звездите, защото загасиха цялото осветление. Кмета нареди да се загаси осветлението уличното, защото спектакъла се играе на ултравиолет, на тъмно. Това е в Любляна, залата. Много сте пътували. В Любляна играхме около 20 представления, ни поканиха за Коледа, 99-та година. Това е публиката. Сега с дъщеря ми в Португалия бяхме, лятото, играхме в Алмада. Ти виж първото детенце, то зяпнало от интерес просто. Публиката е невероятна. Ето, това пък е публиката в Перуджа, Италия. Отвън открито се гледат нещата, правят се много хубави сцени. Тук също в Порто Сент. Роси, ти автографи ли даваш? Абсолютно, да. Сериозно? Да, толкова автографи. Спектакъла много се Ако не беше снимката, нямаш да повярвам. Това е дъщеря ми Неда, с която... Това е всъщност последното турне в Португалия, лятото. Поклон, когато правим, двете. Тук отново Неда и аз сме в Любляна, Словения тази година, миналата година, когато пътувахме. Да. Това е спектакъл, за който Ангел каза, ултравиолет, казва се Балканска магия. Невероятно звучи. Искаш да кажеш, че и месеца, и ще да кажа патките, лебедите, всичко е кукли фактически. Всичко е направено. Ти ги водиш и месеца водите? Да, абсолютно. Тук играем всички играят. Това е страхотен спектакъл. Червената шапчица с актрисата Анастасия Янкова. Това е актриса от Централен куклен театър. Заедно работим. Искам да ви кажа, че сме страхотен тандем. Тя много ни помага. И е режисьор на много наши спектакли. Поздравяваме я специално за юбилея. Тази година имаше юбилей. След малко повече ще кажа, разпусна. Ето, това е негърката, да. Другото беше една циганка, руска циганка. Това е също в колежка Джазменка. Да, Джазменка. Страхотен отказ е това. Ще го видите после във видео. Тези красиви кукли, кой ги прави? Славчо Маленов и екип. И Силва Бъчварова. Това е от спектакъла Карнавал на светята за куклите, които аз съм правила. Ти си правила куклите? Да, на повечето спектакли. Това също е от Балканска магия, от спектакъла. Фактически, то си има човека отдолу, но ние виждаме само ръкавиците. Виждате само, това, цилиндъра. Това също е от Перуджа. Имаме и много снимки. Това е детенце от публиката си. Това от публиката накрая. Това е хотел ни в Швейцария. И пред него също имаше такава сцена импровизирана, която също играхме. Тоест, навън изнасят нещата. Вие много пътувате. Ти много хитро си се уредила. Ето, това е съпруга, жена и майка.
да сме си всички заедно. Да, Може ми да е под око тук, децата да са около мен. А вярно ли, понеже на мен ми е гостувал синът и Рали. Да. Той ли е най-големия? Той е най-големия. Който е жесток музикант, китарист, има си вече група, заедно с приятелката си. Да, и групата така се казва Севи. Те казаха, че играят заедно и Севи идва в спектакъла. Гаджетата на децата ти, така тоест, да го не кажем. само научих гаджетата, т.е. не само моите деца, но и гаджетата на децата ми, които са страхотни. Ама наистина играят? Играят на сцената. Играят и са и нашите преводачи, защото и двамата говорят английски и италиански. Кирил, другия ми син, също говори английски. Неговата приятелка Дани също перфектно се справя с английски, а не да, понеже учи в испанско училище. Тя завършва сега и тя пък там, където испанските турнета ги води тя. Тоест, ние разпределихме нещата. Вие живот си живеете. Живот, да. То наистина прекрасно, като слушам. Като слушате е много хубаво и много прекрасно. От друга гледна точка. Децата винаги, все пак мама, режисьор или татко дава акъл. Нямат ли този момент да правят фасони малко от малко? На Роси не може да се правят фасони, на мен може. Тя е желязната лейди. Ние просто поставихме нещата много професионално, може би, защото с Сачо сме професионалисти и решихме, в началото не се усетихме и започнахме да говорим на децата как професионално всичко трябва да бъде, нали, просто под конец направено, измислено. И те обаче в началото не можеха да разберат, докато после вече, излизайки в чужбина, излизайки в този свят, Роски също си пътувала и знаеш какво е навън. Предполагам, че и публиката по някакъв Публиката е начин, уникална. децата, които вярват. Да. И тогава всъщност те разбраха за какво говорим, защото там не можеш, ако си ти частник, работиш на частно, не можеш, трябва да бъдеш перфектен във всяко едно отношение. Добре, че има вече и частни театри, защото като че ли куклените театри, в провинцията особено, не има много леко. Напоследък, след демокрацията. Избухна демокрация. Да, точно избухна. Това беше бисер. Защото аз имам спомени, непрекъснато си водихме децата на театър, нямаше билети, добре, че бях актриса в Пловдив, колегите влизали сме така, то по 2 деца на столче имаше от детската градина понякога. Да. Невероятни спектакли. И не знам, ти като майка, въпреки че за теб е било лесно той да доведе децата като мънички да те гледат, но при нас то ще беше задължително, когато сме свободни, детето на куклен театър или на анимационни филмчета, детско кино. И така беше весело, приятно и за логическата градина. Да. Не беше много лесно специално на Роса, защото тя репетираше или играеше спектакъла, а децата бяха в залата задължително, защото няма кой да ги гледа. Или спяха в залата, или гледаха. А ти? На първия ред. А ти? Аз имах други задължения. Да, точно така. Той наистина правеше чудеса в Плевен, направи един фестивал. Аз пътувах, търсих спонсори. 4 издания хора и кукли направи един фестивал, който беше уникален. Международен фестивал. Имам предложение. Сега горе-долу време е за реклама. Дали има начин тези гости, които сте ми довели, пък може би и други, нещо като театър за мен да подготвим... Рози, здравей! Ще направя всичко за теб. Не, чакай, аз да се порадвам. Да. Това как е, нали? Това е Жабока Кермит. Кермит, да. Той също е един от наш артист, герой в Ама всичко му се движи. Кой го е правил? Специално този кукла направи Ани Полиева, една страхотна кукломайсторка. Тази кукла Мечо Пух я направих аз. Това е първата ми кукла. Ама той само главата ли си върти или нещо друго? Не, той също може да прави много неща, но той е облечен. Аз ще излез от кадър, малко така се скри, чакай да ги видя. Ето виждате, той може да мърда и да говори, да мести краченца, да играе. Да. Това са обувчиците на дъщеря ми Неда като малка. Това е наистина първата кукла, нейното гащеризонче. Абсолютно всичко трябваше да използваме, всички материали, които имаме около нас и да тръгнем оттам. Да. И след това вече лека по лека нещата да изработим средства, които да вкараме и да направим спектакли. А ти имаш плътен глас. Пушиш ли? Не. Защото обикновено аз преди малко така започнах предаването, че куклените актриси имат едни такива дечки глъщат. Ти можеш ли тъничко като... Може характерно да се работи, разбира се. Примерно, какво мога да говоря с червената шапка. Как говори? В края на гората сама живее моята малка бабка. Примерно.
А децата караха ли те приказки да разказваш? Като значи, милички вкъщи става дума. Вкъщи не, защото на тях може би им беше омръзнало да гледат спектакли. Те бяха на всяка репетиция, на първия ред, с болни гърла и здрави, да. И на всички турнета. На всички, и общо взето на всички се турнета. прибираха в 12 ден през нощта, Роси. Това било много весело, въпреки всичко, защото... Да, но... Аз като играех снежанки, да речем, нали, по Коледа по 4-5 на ден се случва и така нататък. Прибереш се вкъщи, синам един мъничък и такова, искам приказка, а мен ми е писало деца чужди, вече нямам глас и сега се чувствам виновна. Трябваше повече приказки, повече да си огушкам. Ето какви откровения, но време е за реклама, чудесно, след което ще очаквам... Извинявай, Ачо, ама тя е звездата днес, нали? Благодаря ти. Тя е двигателя, мотора, 200 конски сили. Тя е със стройния хонорар. Да. Абе, направо тя събира парите вкъщи. Ще те помоля нещо, като за зрителите да ги поздравим, нещо по-ефектно. А вие, скъпи зрители, надявам се, че си прекарвате добре във вълшебния свят на театъра. Време е за реклама, след което ще продължим. Скъпи приятели, дами и господа, трупа Велинови ви приветстват с добре дошли на нашето куплено, музикално, цирково шоу! Всички в ритъма на музиката, хайде, хопа! Хоп! Жестоко! Сър? Страхотен бяхте, браво! Невероятно! Покажете! Изключителен си, изключителен си. Ръчичката! Сър? Поклон направи на публиката. Супер! Роси, знаеш ли, много хора може би не са разбрали, че това си ти, твоята фигура, а не Параман. Страхотно го направи. Моля, сър. Хоп! А така, я да го покажем сега, как е седнал, прегърнал. Нека да покажем на зрителите. Ето, това е марионетката, ако се вижда и нагоре, ако покаже оператора всъщност
Кръстач, как се казва това точно горе? Това е водач. Водача, да. Водача, това са конците, виждате. И Слави колко Мален. конеца има сега тук? Гледам 4, 5, 6, 7, Не 8. съм ги броила, но това е една от Към куклите, 12? което е с малко конци. Примерно, Малко? да, негърката има много конци, много повече Над конци, 20. защото отваря уста. И взима с всеки зъбки. конец. Отвори устата да видим. Ами със всеки конец се прави нещо, нали? Всичко до това, което Ах, ма ти видяхте. си като цигуларка, с едното пръще натискаш, Да, въртиш. абсолютно, да. С една ръка се правят повечето неща и така. Спектакъл е направен от Слави Маленов, куклите са на Силва Бачварова, един страхотен екип. Да поздравим Слави Маленов. Аз като се заговорих с теб, веднага се сетих Пловдивския театър. Една от най-красивите детски постановки беше Вълшебникът от Оз. Да. С режисьор Слави Маленов. Силва ни беше направила костюмите. Аз бях добрата фея, а музиката беше на Пепи Цанков. Чудесен, да, композитор, невероятен композитор. А с Еми, съпругата му, която разбрах, че много често е поставила с теб, Еми Маленова, ние бяхме съвипускници, в смисъл от първи курс сме заедно в Витис и се събирахме така в тези часове. Еми беше и щатен режисьор в театъра ни няколко години, 5-6 години. Може би, нали? Да, толкова беше... Невероятно. Тя е невероятен режисьор също. Невероятен режисьор като Слави. Да. Много приятели имаме, но това са ние така едни от най-добрите семейство Пашови, Петър Пашов. Как Жени. Също Жени Пашова. Анастасия Янкова. Анастасия Янкова. Това е уникална актриса. Голяма сладорана. Ние казваме тъшето непрекъснато. И е много енергична. Много лъчезарна. Че забелязала ли си наистина, че колегите, кукловоди, казваме ние, куклени актьори, те са по-различни от нас, в смисъл по-всеотдайни, по-лъчезарни, по-забавни. Аз дори когато сме били на купони, Пловдивския драматичен театър беше с кукления театър на 27 март, примерно. Празника на театър. Да, Международния ден на театър. Те умеят повече да се забавляват от нас, като че ли. Абсолютно, Роса. Права си. Жени, ако искаш, ти остави да си почине твоя приятел. Да, ние ще си говорим сега. Ачо, защо те са по-интересни от нас? Ами не В смисъл, знам. имаш ли същото усещане? Имам същото усещане, но да не кажа нямам обяснение, по-талантливи. Росен. Не знам дали са по-талантливи, но при всички случаи тяхното изкуство е много, в пъти по-трудно от може би, защото все пак драматичния театър. те играят предимно за деца, имат и за възрастни спектакли, а ние много рядко играем за деца, повече за възрастни хора. Това е една от причините, сигурно, да. Все пак децата не се лъжат лесно. Ако не си добър, нали, така ми се струва. Възрастният може от уважение да стои да ви каже, дал съм пари за билет сега. Те са първични в своите реакции. Те нещата ги възприемат едно към едно, веднага реагират, което е страхотно. И, примерно, имали сме спектакли, които не можем да си кажем, играйки червената шапчица, примерно, не можем да стигнем до вълка, за да обясним. Тоест да разкажем приказката, защото непрекъснато с залата се казва, той е лош, не го слушай, не, страхотно лош е, той ще ти изяде, нали, всички тези. Тоест децата... Да, освен това, когато играем приказката Трите прасенца, примерно, тогава пък е... Да, всички защитават прасенцата, т.е. децата са нещо невероятно. Те са една друга вселена. И жалкото е, че ние не успяваме възрастните да им дадем... Аз говоря и за себе си, също както ти сподели, че искаше, че не си дала до край на детето си. Аз също, давайки толкова много любов на другите деца, също се чувствам, че съм ощетила моите деца, за което, но пък в един личен разговор с тях, те казаха, толкова сме щастливи, че сме били в театъра, виждали сме всичко така, как се правят спектаклите. Просто... Сега продължават да бъдат деца, защото с теб играят. Да. Сега да уточним. Единия беше Рали. Кирил, който се занимава с видеонаблюдение. Да, и с компютърни системи. А не да с езици. И тя май отива в Испания да... Да, нейната мечта е да отиде да учи в Испания, в Гранада. Дай Боже, пожелавам го. А кой ще ти помага в спектакъла на нейно място? Ами веднага ще вземем Севи или Дани, които са наобучени. Изненада за теб. Понеже няколко пъти споменаваме Севи. Поздравявам ви вас двамата. Имам вече в своя личен архив видеоклип на група Севи, което ще рече, ние така, нашето поколение казваме гаджето на сина ти Рали. Той е китариста, който опъва жици, който много добре се разбира с нея. Те са невероятни партньори. Невероятен тандем. Точно така. Аз съм много щастлива, че синовете ми намериха едни много добри момичета и двамата, които двете момичета са невероятни просто. Да. И Неда да намери
мъжа на своите мечти. Да, Пожелаваме. пожелавам и го. Да. А за всички зрителите, ти говорим за вълшебния свят на театъра, може би за вълшебния свят на сцената, ето още едно вълшебство. Гледате китариста, това е сина на семейство Велинови. А примадоната отпред, певицата, на нейно име е групата Севи. Между другото, на клавира е пак наше приятелско дете. Таня, да. която е невероятно дете също. Да, на едно музикално семейство Костадинови, така че надявам се ще ви бъде... Госпожица. Да. Поздравявам ви, скъпи зрители, усмихнете се, нашите деца пораснаха и те завладяват сцените, група Севи. She's gone. You told me to hold on me. You told me it won't take a long. And I try to smile, and I try to think that all of the positive things that I dream about will come true. But a time goes by, and I don't know why I still feel that ache in my heart. Once you take it, twice you make it, 3 times you can't stand the pain. You take it, twice you make it, 3 times you can't stand the pain. And I know I must try. I need to go on with my life. But I'm tired of being strong, and don't you get me wrong, but it's tough to know that once you take it, twice you make it, 3 times you can't stand the pain. You take it, twice you make it, 3 times you can't stand the pain. You take it, twice you make it, 3 times you can't stand the pain. You take it, twice you make it, 3 times you can't stand the pain. Once you take it, twice you make it, 3 times you can't stand the pain. You take it, twice you make it, 3 times you can't stand the pain. No, you can't. No, you can't. No, you can't stand the pain. So you can. So you can. So you can't stand the pain. Аз очаквам група Севи да ме поканят. Те казаха, че около Свети Валентин вече се надяват албум или там нова песен. Какво беше промоция ще правят? Да, знам, че правят много неща. В момента ги пазят в тайна, за да бъде всичко така като фойерверк. Да, фактически синът ти ни запозна и съм му много благодарен, но сега гледам видеото. Севи, тя е такава една красива, модерна, напориста като манекенка, нали, певица. И си ги представям, той там на жиците също. И си ги представям как застават пред децата зад куклите, стават и те като куклички, едни усмихнати,
Да. Голямо превъплъщение, нали? Да, наистина, защото те са в друг жанр. Това рока е съвсем различно, нали, от изкуството на кукления театър, но те се справят И чудесно. по-агресивно. И... Да. Всъщност, исках да попитам, най-напред благодаря ви, че продължавате с спектаклите. Аз щях да ви каня декември месец, но ви имахте толкова много ангажименти, репетирахте всъщност също. Да, точно така. И не можахте да дойдете. Ако сега има зрители, които искат да заведат децата си на ваши спектакли, вие пътувате ли по провинцията или предимно в София? Навсякъде играем, просто... Добре, как става? Имате ли... Всъщност, да речем, на мен могат да ми се обадят да дам вашите телефони. Предполагам сайт някакъв. Имаме сайт, който се казва peopleandpuppets.abv.bg. На английски. Няма ли театър на приказката, ако напишем да излезе нещо? Ако напишете театрална къща хора и кукли, примерно, също ще излезе, добре. защото ние направихме Театрална такава къща, хора и кукли. Да. И ако пишем само театър на приказката. Да, и Велинови. Някаква Ако пишете, също ще излезе. Велинови. Да, Ето, просто това си е. Хубаво е човек да застане зад името си и всъщност заставайки зад името, изписвайки името, ти си вече човек, който гарантираш, отговаряш за това нещо, за качеството. И затова ние всъщност направихме такъв фамилен театър, защото наистина искаме да отговаряме за качеството. Не мога аз да бъда спокойна, ако друг колега изпратя да играе от мое име. Разбира се. И затова тук в София някаква зала, където играете? Има да, ли? преди месец наехме една зала, която се намира в Дружба 2, в блок 302 до Фантастико в Дружба 2. Театрална къща кръстихме, защото той е един апартамент, голям апартамент, който има няколко зали. Направихме Театрална къща. Театрална къща и вътре можем да направим една малка зала, в която побираме 40 деца да гледат театър всяка неделя. Всяка неделя могат да се събират. Майки, неделни татковци, баби, ако няма къде децата. Един час спектакъл при всички положения. И не само това, рождени дни Роси редовно правим там. Да. Сериозно? Детски, други партита, училищни тържества. Чакай, искаш да кажеш, че примерно дечица малки, ако детето ми има рожден ден, винаги може. обаждам ви се и това е като изненада. Имаме зрител на телефона, това много ми хареса. Ало, здравейте, чуваме ви. Ало, от Плевен съм, искам да поздравя семейство Велинови. От Плевен? Да? Плевен, от Дружба. Благодаря много. Ние живеехме там в Дружба, в Плевен. Аз съм Христо от Дружба, Борсовете 20. Благодаря ти, Христо. Благодаря много за обаждането. Това е 10-ти етаж. Това е страхотно. Много, много добри, топли чувства имаме от този град. Невероятни Поздрави хора. на Плевен. Поздрави на Плевен. Благодаря ти. Честито ви нова година. Благодаря. Бъдете живи и здрави и все така добри. Много ти благодаря. Благодаря ти много. Аз на тези предавания казвам напоследък, много хора не се виждат с години и като гледат предаването, се свържат по телефона, сменят си телефони. Малък е света, нали? Да. Пак да попитам. Добре, примерно обаждам се и казвам, нямам дъщеря, нямам малко дете, аз вече съм голяма, но имам надеждата, че някой ден, като имам внуци, този театър ще продължава да се развива, поне още на 20-30 години ще мога внучки да вода при вас на спектакъл. Това ми е мечтата. Някой ден и аз като баба. Но, примерно, обаждам се и казвам рожден ден. Какво трябва да направя? Да си купя тортата? И да поканя децата. Ние разрешаваме в нашата театрална къща хората да се погрижат сами за храната си. Тоест, каквото желаят да почерпват иначе може да кажете, тортата е от нас 100 лева, да речем. Ние ще ги забавляваме чудесно просто. Добра идея. Зрител на телефона. Ало, здравейте, чуваме ви. Ало, здравейте. Да. Поздравявам ви за новата година и желая успех на предаването. Благодаря. Семейство Велинови искам да ги поздравя и да им пожелая през новата година цялата фамилия да бъде най-напред здрави и много късмет и само хубави неща да ни се случват през новата година. Аз се казвам Таня и моята фамилия поздравява семейство Велинови, както и
Това да не е пианистката Таня. Не, това е Таня. Това е едно наше любимо семейство от Долни Раковец, които са наши невероятни приятели. Това е в едно селце намира се до Радомир. И това Долни Раковец. Долни Раковец се казва. Благодарим на семейството. семейството. Приятели. Да, благодаря много. Много ви обичаме. Благодарим. И на вас много здраве през новата година. Дано да имате време и на маса да се виждате, не само да работят. Хубаво. Аз, понеже Таня се казва и пианистката в групата от там. Да. И аз така помислям. Тя само Таня май не участва в спектаклите ви. Между другото, смятам, че таланта се предава по наследство. Защото вашите деца, отраснали в тази атмосфера, не може да не са артистични, не може да не са свикнали с сцената, както пък Таня, пианистката, майка и Руми е певица, баща е саксофонист. Няма начин. Коцева, аз Костадинова преди малко се обърках. Но ето виж как децата поемат пътя на... Имам един въпрос. Абе хора, как се хранихте? Кой готвеше у вас? Ами ви от спектакъл на репетиция, ти ходиш да организираш спектакли, тя репетира, то учи текстове, остави другото. Трябва да ги знае и да сготви, и да изпере. И те не стоят само в театър, те и учат. Доколкото разбирам, всички много добре са се представили в училище. Роси е главен готвач. Ти пък. Главен организатор. Не Майка съм аз. героиня. Тя е главният организатор. Тя е билетен касир. Тя е главен изпълнител на готвач? Какво сцената правиш? Сандвичи? Не, Пърженица. супи, безумно много супи. Хубаво. Да, И безумно полезно. супи, безместни яденета. Само това, докато Ангел не е фен на безместните ястия и винаги сме в спор с него. Ти не обичаш, ти се стремиш по-здравословно. Невероятно семейство сте. Обичайте се така поне още 30 години, защото Ангел много зависи от теб. По принцип казвам, че една жена, тя държи семейството, но при теб е трудно, защото и с тази професия, толкова е талантлива, аз веднага ще й кажа, ама били сме в криза, детски театър не можело, веднага ще те уреда на кораб. Чужденци, той е джазмен тук, ще ги побърка. Има фобия към водата. Да, виж. Ти затова си щастлив. Той е спокоен. Няма да изпусне. Но като поканиш на самолет, няма да ти откаже, няма слизане. Даже имах идея да направя в тези презокеанските полети, да направя такива представления в такива полети. Да, и си казах... Виж сега, има много зрители, може би възможни, заможни, бизнесмени, които могат да помислят за частно парти на децата, на класа, на училището. Или пък ако някой си има частен самолет, той може там рождения ден. И блазем. Рождения ден на детенцето във въздуха. Ето, аз ще ви свържа с моите колеги. Нека да видим следващото видео, от което да добиете представа за спектаклите, които играят. Много семпла, разбира се, но няма да си издаваме всички тайни за театър на приказката. Моля, видео. Колеги, семейство Велинови, театър на приказката, много ви благодаря за днешното гостуване. Превърнахте го в празник за мен. Не съм се смяла, не знам от кога така искрено и бих ви ръкопляскала до вечера. Радвам ви се. Продължавайте по същия начин. Децата ни са щастливи, защото ви има.
край на предаването е просто с по едно изречение да се сбогувате с зрителите и с мен. Или пожелание, не знам. Първо желая на всички да бъдат живи и здрави през годината. Това е най-важно. Много да се обичат, да раздават обичта си. Тя непременно и ще дойде, щом и дават. И на моите зрители искам да ги поканя всяка неделя в 11:30 в театрална къща Хора и кукли да заповядат на куклена постановка. 11:30. Да, всяка неделя различен куклен спектакъл. Може ли без децата, такива по-пораснали като нас? Може и по-пораснали също. Аз съм там, ако искате да ме видите, елате всяка неделя на представление в публиката. А ти, господин Велинов? Ами, понеже говориш за празници повече, ради си повече празници и за нашите деца и за техните родители, а ние ще направим всичко възможно за празниците им да бъдат истински. Да, само бъдете здрави. Да. Всичко друго Господ ви е дал, създали сте го, пазете се, обичайте се все така. Твоето предаване е също един чудесен празник, за което ви благодарим. Дано един ден и с внуците на сцената да се качите, това ви пожелавам. И само да кажа на моите приятели, на баща ми, на брат ми, да им пожелая весели празници, предстоят за тях. Аз също искам да кажа, че съм мъглиженка и да поздравя всички приятели от Мъглиж. Мъглиж беше пръв. Да. Красиво. Ето това е. Сега гледам наоколо, всеки се пише софиянец, то какво нещо е, а тук казват Мъглиж беше пръв, но, скъпи зрители, надявам се, че ви е било интересно, различно, приятно. Утре бъдете отново с мен, наживо в 9:15 ви очаквам, там доразвивам тази тема. Аз вярвам, че талантът се предава и по наследство. Когато едно семейство закърми детето си с музика, с изобразително изкуство, ако щеш, лекарите също и те са по наследство, като че ли върви тази титла, амбициите в математика, техничната мисъл. Утре ще ми гостува новият ректор на АМТИ Пловдив. И тук може да се спори. Аз смятам, че Пловдив винаги е пръв, защото съм пловдивчанка. А нашата академия е уникална като институт по изкуствата. Новия ректор, професор Милчо Василев. Композитор, невероятен музикант. Той ще ми гостува. Съвсем пресен ректор е, да го видим какви планове има и как ще се справи, заедно с дъщеря си. Тя е диригент, има си хорове, изявява се като диригент на сцената и в същото време и тя е водач, тя е директор на частно училище Мария Монтесори. Така че ще дойдат баща и дъщеря, бъдете с мен, Роси Русева, дано да ви бъде отново интересно, а вие не забравяйте, аз наистина ви обичам. До утре! Бъдете с мен всеки ден, интересните теми не са проблем. С усмивка ще стопля